Здравейте хора, аз съм Глобал и в днешното видео ще направим 120 000. Първи в България, който да ги направи. Стават ми 100 купи в момента. И се надявам да не губим, защото ще играем на доста високи купи. На 20-то място в света съм също. И нека да започвам. Направо ни пуска в играта. Това е хубавото на новия апдейт, че поне не ви търси много време. Ами най-много 5-10 секунди ви пуска в игра. А преди не беше така. Играем Рико, B и Search, което са може би най-добрите герои за този мап. Ако искате да дигате някакви високи купи, може да го играете на комбо. Защото героите са доста добри. И тук ще ни вкарат май. Да, вкараха ни. Но мисля, че имаме шанс да ги обърнем. Сърджа вече са предни. Добре, окей. Рикото е на едно хилт. Той играе с другия Star Power, който е доста досадно. Мисля, че ще спре. Аз почти имам Hyper Charge. Опа. Мисля, че ще се дашне в стената и си вестим. Франка. Добре. Мисля го. Бърза само да не направи нещо. Опита се да трикшот, но не се получи. Хубав хайпер ще стане. Да. Това трябва да е гол. Мисля, че имат голям шанс да го дефенднат. Сега ще пробвам да си пусна супера в мида, защото може да направя нещо. Мислех да го пусна, ама никой не отиде, затова нямаше смисъл. Добре, Франка пак си използва супера на вятъра. Бърза и той нищо не направи. Аз имам почти втори хайпер, това е много добре. Не говоря много, защото гледам да спечелим, защото ако изгубим много време ще ги връщаме, а не ми се губи. Ай, тия не са много лесни за побеждаване. О, добре. Рикото от само един шот направи. Супер си. Ако стане овертайм ще е по-добре за нас, защото те имат само танкове и Рико. Така че се надявам да ги удържим до тогава. О, добре, това беше добър хайпер. Може и да е гол това. Подавам на 10. Добре, окей. Много напрегната игра, още първата. Започваме с трудни игри. Добре, плюс 8. Сега ще почне да ми дава по 7. Вече са доста игри, ама може по някое време да сме на някой друг герой. Защото да не стане много дълго видеото или просто ще показвам само победите, докато не останат по-малко купи. Защото по принцип до сега правихме доста бързи игри, ама те нещо почна да пуска малко по-тегави тимове. Имат новия герой, което не ме притеснява много, защото съм го играл и горе-долу знам как да игра също. Добре, на един хит. И трябва нашите да го вземат. Не го взеха, ама срещу Рико не е много добър, защото все пак глава тренинга и с това с Vision Gear е доста силен. Добре, това беше много добър пас от нашия. Тя може да ги приключим по-бързичко. Въпреки че новия герой като си събере супера няма да е особено приятен да си играе също. Добре, той си го събра вече. И това ще е гол. Това е гол. Добре, все пак 1 на 1 е добре. Не е зле. Само да не вземе и вкара този шейд. И добре, мисля, че може да ги... Добре. Скоро ще събера за хайпа. Може да направя някакво да действие.
изкера играта. Окей. Добре, убих и него. Не! Добре, окей, вкарваме го. Окей. Доста трудни опоненти ми пуска. И плюс това получавам по 7 купи, което доста малко. Ако изгубим, не знам колко взима, ама са над 20. Може и към 30 да са. Съм сигурен, ама. Добре, момент само. Добре, отново съм тук 10 левна и се наложи да сменим комбото, защото не съм сигурен дали този нашия ще е добър, не съм го имал. Този Айро го е инвайтна, така че ще играем сега малко по-ниски, тъкмо ще вдигаме по-бързо. Така че, да. Добре, нашия смени на бъста. Не искал да играе Кортелио, защото му е 1300, но мисля, че ще се справи. Прон не е най-добрия за този мач, според мен, ама може и да стане. Все пак не ми е много купи, така че и да изгубим не ми е толкова важно. Първо ще ги върна. Добре, първия гол вече го имаме. Тия не са много добри, играят Мортис, който най-слабия герой сигурно за това. Буквално не знам защо го играе. Тук нашия трябваше да ми подаде, ама да. Беше най-добрия Дарио. Окей, поне спря на Франка супера. Имат Барли, което е много чудващо за този мап. За първ път го виждам. Не е чак толкова слаб, бе. Защото все пак, ако има примерно сърч или нещо, което не може да го убие толкова лесно, може да го стреля през стената. Ама аз лично не бих го играл. Само се надявам да не ни вкарат. Добре, успяхме да махнем Франка. Може да се събра Hypercharge. Интересно. Не го използва по най-ефективния начин. Нашия изкери тук. Сега колко купи ми остават? Добре, 75 купи. Мисля, че с скоро ще успея да ги направя, ще направя и 1200 крон някъде. Ако игра сам. Кро, Гел и Фланси, добре. Никой от тях няма мастърс, като гледам, така че не знам дали ще са някакви сериозни опоненти. И бивито цъка с грешния става. Успях двамата да ги сломя тук. Избивам я напред. Това трябва да е гол. Добре. Тия доста бързо ги правим. Въпреки че не играем най-доброто комбо. Те са с по-хубаво комбо според мен, но не са толкова добри играчи. Да исках да му подам, ама той се ровно не да стане. Просто скачам и... Да, окей. Очаквах това да стане, така че... Беше доста бърза игра. Още 66. Надявам се да не стане много дълго видеото. Ако изгубим, най-вероятно просто ще кътна частта, в която връщам купите и ще се върна, когато съм ги върнал. За да не стане много дълго, защото не искам да е към 30 минути. Може би макс 20 нещо. Добре. И те също имат Мортис. Много интересно защо всеки го играе. И Холт. Най-вероятно... Добре, той направо ме уби за 2 секунди. Ама няма нищо да се пак аз съм на 2 хита. Про има много малко хилт. Те нашите държат фронта, така че сме добре. Трябва да дължам толкова малко, че много лесно ме убива. Исках да подам на нашия, но не можах да взема топката. За малко беше. Малко потролвам тази игра, ама с Pro не е много лесно.
все пак, ако има танкове, ще ми е доста по-лесно, защото ще мога да ги словам и нашите просто да ги убиват. Сега няма танкове. Добре, все пак го карвам. Толкова само по мен стреля. Ме види, че излезне и наспамва. Добре, бе, остави ме, бе, човек. О, добре, браво на нашия. И вкарах, ама това не ме притеснява, защото ние ще ги вземем според мен. С толкова добри само отвориха мапа с колки. Това им дава повече предимство, защото нашите играят танкове. А те имат Search и Cold естествено. Добре, окей, нашия изкей. Сега някой 100% ще напише в коментарите, само те керат. Ама да, цяло с скрол не мисля, че аз въобще има как да направя 5-6 кила. Освен ако не ги открадна, ама това не ми е целта. Целта ми е просто да спечелим. Между другото ще гледам да ги направя точно 120 000, защото след сезона, смисъл като ги направя, няма да игра повече. Затова ще видим как ще се получи. Луто ме убива, ама мисля, че нашите го вкарват това. Надявам се. Добре, нашия го вкара. Тия също ще ги бием доста бързо, като гледам. Не знам защо Луто само по мен стреля, като аз съм може би най-трудният за убиване. Имам много спид и плюс това, като ме убие няма да получи много вали от това. Защото все пак Луто цъка на танкове. Добре, използва си хайпера, не направи нещо особено. Примото, само да не го вкара. Добре, стефам. Розата, да, очаквах да не направи нещо. Би трябвало тия да ги вземем доста бързо, не знам, защото все още се опитват. Направим нещо с хайпера. О, добре. Беше добро. И го вкарваме това. Добре. Да видим колко купи ми остават. Добре, 45 купи. Това са ми, не знам точно колко игри, ама не съм много. Може би 5 игри. Нали, ако не губим, да, ако изгубим ще стане доста тъпичко, но... Да. Да видим също кой ще ми пусне. Биби, Search и Рико, добре. Има доста добро комбо и ми изглеждат като добри играчи, може и да ми бият това. Добре, успях да словна и тримата. Мисля, че. Не знам за Search дали го словнах, ама... Добре, вкарваме тук. Добре, че ги словнах, за да може да вкарвам. Рикото... Добре, Рико мид не е, мисля, че най-добрия мид тук. В принцип се цъка лейн според мен, както аз играх в началото. Там е доста по-силен. Добре, бивито го взе, ама... Добре, исках да го оцеля с супер да избягам, ама... То няма много значение, защото без това нашия беше. Да бях оцелял, нямаше да направя нещо. Добре, бибито си ползва хайпер върху мен директно. Не знам защо толкова много хората стрелят по крола. Смисъл, не е чак толкова добър герой, като го убиеш не получаваш чак толкова много, просто като се спалнеш. Мисля, той крол просто е досаден, защото нали има поизън и не може да се хилваш. А не е нещо, кой знам какво като герой. Добре, успях да го убия това. Мисля, че тая имаме шанс да я вземем. Или като не си използва хайпера по много ефективен начин. Това е добре за нас. Сърджи си клиент. Мисля, че да, ще го убием и него. Добре, даже и гаджета си използва, само за да убие Дарио. Не мисля, че си струваше. Сега само ще ги дефендваме и цяло целта ни е да не им даваме топката. Защото ако вкарат, няма да е много приятно. Добре, уби ме.
Имам мисля, че нов Hypercharge, съм сигурен. Да, имам нов Hypercharge, виждал съм и го супер. Словам бибито. Дали това ще е гол? Мисля, че да. Да, вкарах го това. Добре, нищо, имам Hyper все пак. И нашия Дарио има. И Рикото има, да. За другите не знам. Добре, това не мисля, че ще го вкара тук. Защо се пробва? Сърджи ме уби. А май ще бият, имат много по-добро комбо от нашето. И... Окей. Не знам за какво го би по този начин. Може много по-добре да го изиграе. Нашия дали ще може? Дали ще се спална на време да го десем. Окей, тая може и да е равна като гледам. Защото нищо не става реално. Те ни убиват, спалнаме се убиваме и... Ние ги убиваме... Не, нашия може да я избие. Не. Добре, биха. Ми имаха доста по-добро комбо. Добре, сега ще спра клипа и като върнем купите... Минус 11, като върна купите ще пусна пак. Добре, върнахме купите. Даже съм няколко отгоре, не знам точно колко. Мисля, че 3-4 купи отгоре. Също изменихме героите, защото Бъстър се оказа, че не е много добър. И Дарио също, просто самата комбинация не е толкова добра. И сега играем Нита, Кроу и Бъс. Ще да кажа Бъстър. Тъпото е, че нашата Нита няма Hypercharge. На Нита Hypercharge е доста добър, защото се зарежда много бързо. Но горе-долу се оправяме. За сега с това комбо нямаме загуба, то ние сме изиграли 2 игри, но е доста добро, особено с Бъс. Мисля, че е добър тук на този мап. И сега ни остават, мисля, че не помня колко купи бяха, ама мисля, че 35 купи. Ако не се лъжа, може и по-малко да са, или повече. Тая мисля, че ще я бием, защото все пак клансито още не си апгрейднал даже. Бъз вече събра хайпер и аз почти. И самите играчи не са толкова добри, мисля, че на клансито в началото му игра бота или на бибито, не помня. Добре, окей, бихме я тая. О, нашия изтроли. Добре, все пак я бием, де. Не е толкова фатално. Да тия не са добри, така че... Лесно ги бием, добре. Ще видим колко купи ни остават. Не са били 35, сега са 33. Добре, нещо съм се объркал явно. Добре, ето ни в следващата игра. Рико, Биби и Бо. Само Биби и Рико стават горе-долу. Другите герои не знам. В смисъл, нали, Бо, не знам защо го е взел. И като цяло Биби не е чак толкова добра тук. Защото все пак се играе сърч и танкове. Те ги контрят. Не знам. Но да, аз не се оплаквам все пак. Бързи игри правим. То вече първия гол. Той Бо даже не мисля, че има какво да направи тази игра. Просто самия герой не става. Окей, бихме я и тая. Добре, нашия май ще забави малко, така че директно към следващата игра ще минаваме. Добре, ето ни и следващата игра. Още 2 игри ни остават. Тези играят Лили, Сърч и Бул. Това е доста добре за нас. Героите горе-долу остават според мен за мапа, ама също нашето комбо не са много силни. Даже, окей, вече вкарахме на първата секунда. Беше доста неочаквано. Но те просто не са особено добри опонентите ни.
Добре, това ще е доста бърза игра, като гледам. Окей, вече победихме. И сега остава още една игра до 120 000. Да видим. Да, 10 купи. Ще играя лола, защото като играя лола ще ми даде 10 купи, имам win streak и ще ми дава на 1305 купи. И 5 плюс 5 става 10 и ще съм точно 120 000, защото искам този сезон толкова да направя точни. И повече няма да играя. Най-вероятно ранки ще цъкам малко до Masters, защото остават още 4 дни до края на сезона, 4 дни и 18 часа. Така че да, давам реди, сега нашия като даде и си пускаме в последната. Добре, ето ни в последната игра. Мол, Мортис и Нита. Мои Нита са доста добри според мен на този мап. Даже може би най-добрите герои. Или айде един от най-добрите. Нашия бъс много се пробва. Добре, този път не стана. Мортиса може и да направи нещо срещу Нитата, все пак нашата няма хайпер, което е доста тъпичко. Много добре, това беше за малко. Може и да го вкара това. Го изгубим, ще е доста тъпо. Все пак на последната. Може би ако нашата Нита имаше хайпер, може да е по-добре, но няма какво да се направи. Се гледаме да ги държим. Окей, мисля, че го вкарват. Може и нашия да го... Добре, нашия го спаси. Това беше доста странно. Топката просто се глична и може да влезне. Което е много хубаво за нас. Сега има и Hyper Charge, добре. Окей, това би трябвало да е гол. Не, нашия просто трябваше да влезне във вратата, не знам, ще така направи. Буквално Нитата нямаше демиджа да го убия, аз можех да го хилвам с моя Star Power. Въпреки че това его вече е много далече, ама... Добре, все пак вкарваме. Окей. И сега или една минута да ги държим, или втори гол да вкараме. Зависи как стои играта. Мортиса влиза, нищо не направи. Но Hyper Charge мечка, това не е хубаво. Добре, още 40 секунди. Може... Окей, успях да му взема топката. Ако не я бях взел, вече я вкарваше. И Мортиса ни може да го вкара това? Или не? Не, мисля, че не може. Окей, успя да го вкара. 300 остана. Hyper Charge го изкеди, но и нашия бъс има Hyper Charge, така че... Това е доста добре, окей. Убихме и двамата. Гол. Добре. Станахме. 120 000. Първия в България, който да ги направи. Наистина доста време ми отне. Но успях. Надали другия сезон също ще се опитвам. Но да. Теги. 120 000 точно. Това са реално 35 000 купи качени за един сезон. И даже остават още 4 дни. 20-я в света, който да ги направи. Мога и още една да изиграя, за да мина този и да съм на 19-то, но мисля до тук да спирам. Все пак много време ми отне и не беше особено лесно. Все пак трябва да играя с всички герои. Да видим героите ми. Почти всичко ми е 1400. Някой друг 1500 и Shade 1700 почти. И това беше от мен в цяло. Няма да игра повече. Ще се видим в следващото видео. Абонирайте се и лайкнете видеото. И чао!